Да, и какво? Какво се случва? Боже, какво става? Чакай малко, сега ще ти се обадя. Кога си ти тука, бе? Какво правиш ти тука, бе? Батко, душа, дай да ти гледам. Децата гладни. О! Какво светло бъдеще виждам тука. Седни, батко, да ти гледам още, да ти казвам още неща. Седни тука. Какво ще ми казваш, бе? Плюни тука, плюни. Батко, ако не познавам, ще ги връщам. Тегли тука една карта. Много ти къскандисват, батко! Много ти къскандисват! Чок патрон ще ставаш, батко, да знаеш. Голяма любов те чака. Ай, взимай тия пари и бегай, че си имам работа.